Климатик, който се грижи едновременно за комфорта и бюджета ти, това е Clivia, първият модел на грижи с изкуствен интелект. Как работи технологията? Системата с изкуствен интелект се активира автоматично с включване на климатика. Алгоритъмът взима предвид температурата, влажността, твоите навици във всеки един момент от ежедневието и съобразява работата на климатика с тези фактори. Изкуственият интелект постепенно изучава динамичната среда в дома, за да може при всяка промяна в обстоятелствата да избере най-подходящия режим на работа на климатика, с който да постигне едновременно висок комфорт и нисък разход на енергия. Clivia има престижния сертификат Intertech, който потвърждава високата ефективност при работа и до 10% спестяване на енергията на годишна база. Но това не е всичко за Clivia. За първи път Гри предлага интелигентен контрол на влажността в летен режим. За разлика от обикновените климатици, Clivia не изсушава въздуха, а запазва влагата в помещението в оптималния диапазон. От друга страна, има опцията потребителя да включи функцията непрекъснато изсушаване, например когато се сушат дрехи в стаята. Всичко това е съобразено с енергийната ефективност. Поддържането на оптимална влажност в помещението е само малка част от грижата за осигуряване на здравословна среда. Clivia има редица функции, които гарантират чист въздух в помещението. Ще обърна внимание на двойната стерилизация. Доказано е, че ултравиолетовата светлина може ефективно да убива бактерии, вируси, плесени и други микроорганизми. В модела Clivia ултравиолетовата дезинфекция е съчетана с адсорбция, така че да бъдат излечени и унищожени микробите от всяко кътче в помещението. Clivia има още редица функции, които осигуряват удобство и комфорт. За да се почувстваш добре в летните жеги, веднага след като се прибереш от дома, Clivia има функция за бързо охлаждане. С нея температурата в помещението се понижава за минути и ти усещаш прохлада. След 20 минути климатика се връща към зададената температура и скорост на вентилатора преди включването на функцията, за да не стане твърде студено и да пести енергия. Всичко това се случва дори без дистанционното. С интелигентното гласово управление давате команди на Clivia чрез Google Assistant и Alexa. Спокойният ти сън също е гарантиран. Когато загасиш лампата, благодарение на вградения сензор, светлината на дисплея намалява автоматично, за да не пречи. А когато е светло, се усилва, за да виждаш добре индикациите. В нощен режим шумът на вътрешното тяло става по-тих, колкото жужженето на насекомите. Отделно по-тихо работи и външно тяло, за да не смущава съня на съседите. Clivia се грижи да се чувстваш добре във всеки един момент, ден след ден и нощ след нощ.